Уважаеми зрители, в миналото ни предаване излъчихме интервю с евродепутата Емил Радев. Освен за неволите на нашите превозвачи, нямаше как да не попитаме и за обвиненията от страна на сайта Бивол, които в свое разследване е подплатено с документи и интервю с човек от Либийската петролна компания. В това разследване се казваше, че чрез поставяне лица Емил Радев е поискал рушвет от близо 5 милиона, за да бъде освободен танкера Бадър от бургаското пристанище. И господин Радев каза, че няма нищо общо и никой не е имал нищо общо. И чака един документ от Либия и тогава ще прецени и по всяка вероятно ще съди. Бивол, имахме оговорка, както сме анонсирали темата с Асен Йорданов, за да каже какво прави Бивол в цялата тая ситуация. За съжаление, днес Асен Йорданов каза, че е възпрепятстван и не може да участва в предаването. Има някакъв сериозен проблем, така че темата сега пропада, ще остане за следващия път. Това, което знам като предварителен разговор с Асен Йорданов, че всички възможни държавни органи, проверяващи, са налазили Бивол от всякъде и правят всичко възможно да разнищят този сайт. Така че очаквайте продължение по темата следващия петък. И едно финално изречение. Асен Йорданов ми каза, че все още танкера Бадър е в бургаското пристанище. Нищо, че Бойко Борисов още преди месеци в разговор с либийския министър-председател му беше обещал нещата да бъдат уредени. Това ми каза Асен Йорданов. Дори каза, че ще ми прати и снимка от цялата тая работа. Така че следващия петък продължение ще бъде още по-интересно и любопитно. Уважаеми зрители, в следващите минути ще видите уникални неща по темата Джок Пол Фриман, включително и първото му интервю, за сега единствено, което той е дал за българска медия. Той предпочете вас, зрителите на Евроком, пред вас да сподели това, което има да казва. Ще чуем доста притеснителни неща. Вчера бях в лагера в Бусманци. Не разрешиха обаче да се вкара камера. Само аудиозапис направихме, но нещата и като глас само са свръх скандални и много впечатляващи. Историята с австралийския гражданин Джок Пол Фриман придобива доста сериозни размери, защото външният министър на Австралия е в Лондон по време на заседанието на ООН, е искал да разговаря с Екатерина Захариева, която се оправдава, че той е поискал, но тя била много взета и не е имало все пак среща. Другото, което е, ще чуете си малко от Пол Фриман, че той има вече от понеделник, има паспорт, който му е донесен от австралийското посолство. Така че тук гледаме някои кадри от Пол Фриман. Искам, докато се връщаме към нещата, свързани с цялата тая история, първо да дадем едно интервю, което ден за секс с правосъдния министър Дани Кирилов, който каза, че той не знае, че има паспорт Пол Фриман. Вижте с неговото изявление, така да се каже, на господин Кирилов. Какво сподели той днес? А наистина не знаете, че Пол Фриман има документи валидни, донесени му още в понеделник от австралийското посолство? Аз не съм орган, който проверява документите. Освободен на основание определението на Софийския апелативен съд и оттам нататък вече е в рамките на общата юрисдикция на държавата, която действа на територията. Не знам какви документи има и няма Пол Фриман. Той каза, че още от понеделник са му донесени документи, които валидни документи. В този смисъл статута на Пол Фриман към този момент не е в моя ресор.
и в моята компетентност. Даниела Доковска вчера каза, чета по медиите, че не може делото да бъде възобновено. И всеки студент по право знаел това. Вашето мнение? Това е правно мнение на госпожа Доковска. Тя има много опит в наказателния процес. При всички положения нейното мнение би следвало да се оцени. Не мога да кажа окончателно какво би могло да бъде решението и виждането на Върховния касационен съд. Това, което зависи от мен, е да поискам и съм готов с това триинстанционност на производствата, които са във връзка с споровете за предсрочно освобождаване на лишените от свобода. Тук вие сте опитен юрист с толкова дългодишен опит на толкова ключови постове в нашата съдебна система, не в съдебна система, но касаещи проблемите на съдебната система, това би трябвало да е ясен отговор на въпроса. Може да бъде възобновен или не може? Съда ще прецени. Не мога да кажа какви са основанията, които са релевирани от прокуратурата. Аз имам едно виждане за пороците в този съдебен акт. Прокуратурата при всички положения знае в детайли процеса назад във времето, касаещ извършването на престъпното деяние, за което се носи наказанието. Не съм готов да коментирам този казус в този смисъл сега. Не ви ли притеснява истерията по казуса и на практика нижевата позиция на Висшия съдебен съвет? Първо ще кажа, че ценя позицията на Висшия съдебен съвет. Те направиха едно изявление. Вчера бяха на път след много дълъг коментар да изразят или да не изразят становище. Смятам, че постъпиха много по-разумно с това, че се въздържаха. В този момент е препоръчително. И аз препоръчвам и на всички колеги да се въздържаме от коментари. Иначе всички имаме нужда от доверие. Искате, колеги, нужда от доверие и политиците имат нужда от доверие и магистратите. Съдийската колегия каза, че било нарушено усещането за баланса между законност и справедливост. А ви как го усещате? Вашето усещане какво е? За пропорционалност и за съответност ли е? Приел съм да се въздържам от коментари, затова в този момент не бих искал да коментирам. Благодаря. Уважаеми зрители, сега ще ви чета нещо, което е изключително важно. Това е мнението на една от най-известните адвокатки в България, Даниела Доковска. Нейното изявление е дадено по случай искането на главния прокурор за възобновяване на делото срещу Пол Фриман. И чуйте, това възобновяване беше посрещно с овации, това искане за възобновяване беше посрещно с овации от всички медии. Никой не посмя нищо да каже накриво срещу Цацаров и това е понятно, само че вижте какво казва опитната адвокатка, чета дословно, защото това е смразяващо, което казва госпожа Доковска. Така, през последните дни държавата бе разтърсена от крясъци за некомпетентност и недобросъвестност на Софийския апелативен съд, който си позволи да постанови предсрочно освобождаване на един затворник. Общественото недоволство беше подкрепено от възмутени политици. Млади партийци и опитни парламентаристи свикаха протест, последваха митинги. Бащата на загиналото момче заяви, че съдиите, пуснали на свобода един доказан убиец, трябва да си намерят друга работа и вече нямат място в правосъдната система. Той каза също: преди да дойда във вашата телевизия, мина по булевард Витоша спокойно. И попита дали съдиите ще могат да направят същото. Това е покана за линч. На този фон членовете на съдийската колегия на Висшия съдебен съвет изразиха в кавички безпокойство от ескалиращото обществено напрежение и декларираха, че са причастни към, пак кавички цитат, болката и страданието на близките на Андрей Монов и споделят, отново цитат, тяхното усещане за нарушен баланс между правото и справедливостта. Край на цитата.
А не споделят ли усещането, че съдиите, които по свое вътрешно убеждение в съответствие с закона освободиха затворника, няма да могат да се движат свободно по улиците на София? Че са застрашени не само те, но и техните деца. Не изпитват ли страх от лумпени, които въодушени от публичната кампания и състраданието на ВСС могат да посегнат на охулените съдии? Не изпитват ли срам, че оставят улицата и политиците да решават делата и да обругават съдиите? А щом са орган, който не може да ревизира съдебните актове, защо изпращат преписката на инспектората към ВСС, който също не може да ги ревизира? Не са ли длъжни да обяснят на обществото, че съдебните решения може и да не се харесват на всекиго, но те са актове на държавата, които подлежат на изпълнение? Нямат ли конституционно задължение да защитават съдийската независимост? Не мислят ли, че като накърневат честта на съда, се лишават от смисъл? Съдът без друго може да съществува без тях, но те съществуват заради съда. Главният прокурор вече поиска възобновяване на делото. Не, той не е неук. Той отлично знае, че тези дела не подлежат на възобновяване. Това го знаят и студентите. Но ако Върховният касационен съд спази закона и откаже да възобнови делото, виновен ще е пак съдът. И пак няма да се постигне така желания баланс между правото и справедливостта. Лошият съд и добрият главен прокурор. Дерзайте, следващия главен прокурор ще е още по-добър, завършва госпожа Доковска с последното изречение. Присъни ми се действителността. Събудих се с облегчение това е един цитат от Лец. Нямам представа, съжалявам, че съм толкова нюк и нищо не ми говори името лесно. Както и да е, изчетох ви дословно цялата позиция на Доковска. Разбирате ли за пореден път как, в какъв филм се вкарва Цацаров само и само да уязви и Калин Калпакчиев, и най-вече вече Лозан Панов. Сега по темата да чуем зам-председателя на парламента, известен адвокат с дългогодишна практика, Явор Нотев, какво ще каже по повод казаното от Доковска. Известна адвокатка Даниела Договска вчера каза, че в случая както с подобен тип дела и решение или определение няма значение, че и студентите по право знаели, че не могат да бъдат възобновявани. Като говорим за... За Пол Фриман. За Пол Фриман, да. Вижте, все пак в правомощията на главния прокурор има вписана такава възможност той да отправи искане за възобновяване. Той е компетентен да го направи. Без друго, субектите, които имат такива права, са силно ограничени. Когато има такава масова обществена нагласа за преразглеждане на подобен съдебен акт, защото сега дали е определение и решение, и това е спорен въпрос, макар че то не идва да е най-важното и не говори много на гражданите. Тогава, като че ли въпросът наистина трябва да бъде поставен, и това именно прави главния прокурор с своята реакция. Той показва реакция. Нещата са в ръцете на съда. Отново, тежка е съдбата на съдиите, които трябва да се произнесат и да преразгледат повторно по същество този казус и да дадат един окончателен отговор. Но аз ви напомням, че в ръцете на същите съдии, не съвсем същите по ранг съдии, стои съдбата на полицаите, обвинени за убийството на Чората. И колко време тези хора са в затвора, и колко време тези хора не се произнасят по искане на главния прокурор по въпроса за възобновяването. Не винаги... Там, където главният прокурор е на точно обратното мнение. Той иска освобождаването на полицията. Освобождаване, да. Но ето, главният прокурор използва своя инструментариум и аз мисля, че това не е лошо, това е пак една възможност съда да се произнесе. Тук се рови в една проблематика, която иска своето генерално решение. И то ще дойде, пак се връщам към това. Ние трябва да усъвършенстваме законодателството, но не на парче и не казус по казус и не под натиска
извинявайте, под натиска на сутрешните блокове. Не, натиска на улицата, нека си го признаем. Защото оттам се чуват призиви да се приеме закона на едно четене, първо четене, това е вече грубо непознаване на законодателния процес, изкуствено приемане като враг на народните представители и парламента изобщо, защото дебатите се считат за мръсна дума и едва ли не отпор на обществения интерес. Сложни са въпросите, но в този смисъл, за да се върна към вашия въпрос, реакцията на главния прокурор според мен е уместна. Нека да сложи пръст в раната, нека и съда да има думата, за да повтори или да отхвърли решението, което на по-ниска инстанция е постановено от техен колега.